Първият ми сблъсък с компютрите беше, мисля, че 1984 година. В Зимния дворец имаше на ТНТ техническо научно творчество на младежта някакво изложение, в което за първи път видях Правец 8.2 с някаква игричка, дори си я спомням коя беше игричка, се казваше Строител. Като цяло, нали, като всяко едно малко дете, което е изправено пред компютър, нали, видях страхотната играчка, която всеки би могъл само да си мечтае. Ние стартирахме, както и повечето ранни интернет доставчици, беше по-скоро как да направим така, защото нашия интернет да ни е безплатен. Ние да може да си чоплиме по цяла нощ и да си търсиме разни интересни неща и някой друг да плати сметката, защото интернетът беше безобразно скъп. 90-те години за широката аудитория в медиите интернет беше нещо много страшно. Там беше пълно само с престъпници, вируси. Имаше доста негативен имидж. Рядко се пишеше въобще на тема за интернет, нали? Но когато се пише, то винаги е във връзка с някакъв вид киберпрестъпност. И в случая ние като Orbitel направихме една социална кампания. Очевидно от днешна гледна точка всички знаем, че то е едно много полезно нещо, но в края на 90-те години това по-скоро не беше известно. Така че ние се ангажирахме с това да изчеткаме имиджа на интернета в България. След като продадохме Orbitel от 2006 година и известно време работихме с нови инвеститор, логично почнахме да се оглеждаме какво да правим тук насетне. Когато си предприемач е много трудно да останеш част от една корпорация. И Индия дойде някакси доста естествено. Господ явно си е знаел работата, защото явно ми е било предначертано от години наред да замина за Индия, защото завърших 79-то училище с името Индира Ганди, което по една случайно се намира на булевард Джавахарлал Неру. Моя първи, да го кажем, сблъсък с Форд беше когато извадиха Фокус 2000-та година. Това беше момента, в който Orbitel тъкмо се беше, може да се каже, видял в пари. Тогава Фокус, мисля, че от тримата хора, които взимахме решение, тримата бяхме абсолютно еднозначно. И на практика от 2000-та година, когато се качих на първия си Фокус, до ден днешен карам четвърти Форд. Форд е неочаквано добрата комбинация. Той доставя повече, отколкото можеш да очакваш, и това винаги е добре. Една година по-късно, едно модело по-късно, Форд надскачат себе си за пореден път.